Хора, аз съм Бело Кръстев и днес това, ако се чуете кой е, представи се на хората, бе. Аз съм бабата на Пел. На колко? На 65 годинки. Казвам се Баба Люси. Баба Люси. Добре. Днес ще те изпитвам на интернет. Така, вижте, сега само преди това. Сега ще я питаме какво означава това. Вижте сега. Гледайте. Сега ще я питаме какво означава ето това. Добре. Първо, какво означава ето това? Карта. Какво е? Е, това какво означава? Долу, май. Сложи долу да видя. Да. И как, откъде да Така много лесно. такива. Ами именно. Петай видя как ти кажа. Какво е това? Чакай. Си. Какво е това? Махни ръката. Чай. Махни ръката, бе. Ето, какво е това? Хром пише. Добре. Сега друго да ти питаме. Играеш ли League of Legends? Такива термини, съвременни. Слушаш ли One Direction? Да. Познато. Да, познато ти, защото аз не слушам. Покрите. Играеш ли на ето тази игра? Грант. Това не е Грант. Шеф. Не, дори така не се казва. Как се казва? Грант. Шеф ауто. Не. Нещо. Играеш ли я? Не. Сега те питаме някакви въпроси, които ме питат в Twitter. Сега те питаме един въпрос от Twitter. Да, тя не знае Twitter какво означава, така че... чакай, сега те питаме един въпрос от Twitter. Какво ако искаш и баба ти, баба ти има ли Twitter или някакви социални мрежи? Няма нищо честен. Само с връзка да има с Така. друго дяло. Имаш ли, ако би ли станала влогър? Емил Кондърт е влогър. Би ли станала влогър? Обясни ми какво. Каквото съм аз. Ако бях по-младичка, да. Това го отговорите. Така, добре. Дами и господа, това беше всичко от нас за сега. Пишете долу в коментарите въпроси за следващото видео с нея. Така, благодаря ви за сега и до скоро! Толкова.